Така, днеска сме 20 юни 2009 на купон в ресторант Топаз Лашин. Купона тече, слушаме бразилска музика, ядохме супер далавера. Сега да снимаме всичките другите, да видим кой къде е. А калмарите харесват ли? Да. Нашите бяха много хубави. Аз рибата на Владо не съм я опитала. Косури могат да им се намерят, ама са хубави. Нашите бяха прели, току-що изпитали. Айде, семейство Мейзга. Мишо, Ем за перик. Тодор Живков, къде си? Готля мило. Братче, мило. Какво става? Кажи нещо за камерата. Супер е. Нямам думи. Младяк. Няма ли се усмихнете? Ако се усмихнете, снима автоматично на фото. На 6. Много хубава. Вили, какво ще кажеш за международните зрители? Кои са тия международни зрители? Не си. Поли, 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 виж какво става тук. Айде, какво казва семейство Флинстоун? Чакай, Минчеви, ще ги изпусна. Айде, на здраве, чакай, Златко, още не си ти. Утре, нали е деня на бащата? Честит брат. Абе, кой ти гледа, бе, баща? Аз съм баща на 1000 деца, бе, братче. Затова не сме се прибереш в България, да не ти викат на някой ъгъл. И тебе ли те фанахме да говориш сега? Кой, мене? Да, айде. А на здраве. Айде на здраве. Децата в България, твоите. Сега фащам Минчева, Златко и Алинова. Айде, на здраве, кажи. Айде на здраве, с кампарите. Айде, Чинцано. айде на здраве. Айде пак да върнем малко ресто. Снимай реката. Реката, плака, черен, не трябва да плуваш, има и черепи. Тодор Живков, как е? Днес няма проводиш и утре цели проводници. Как е пленума? Пленума. Има нужда, носталгия има някакво подобно. Направо. Дръпни една реч. Всяка права е успоредна. 8 март, скъпи. Да една крива. Да ви е честито новото 1900. Комунизъма и социализъма. 1991 година. А кога студенти? Айде, ясно. Мишо я каже, виждам ли се? Студенти. Айде, стига ви толкова без пари. До тук беше. Край, падна резето. Батерията иска.